Добре дошли. Тема, която е, доста гореща за много от нас, особено с счетоводството. Как да се преборим с ежедневния хаос? О, да. Познато е, нали? Започваш деня с ясен план, обаче той просто се разпада. Имейли, обаждания, някакви спешни неща изкачат постоянно. Мгм. И вечерта си капнала, обаче имаш чувството, че нищо съществено не си свършила. Има ли реална цена това постоянно превключване, освен умората да е? Но това, което правим, е бързо прескачане между задачи. И всяко такова прескачане си има, когнитивна цена. Някои изследвания показват, че може да ни отнеме до 23 минути, за да си върнем пълния фокус след само едно прекъсване. 23 минути. Ужас! Като се замисля в счетоводството, където една мъничка грешка, знаеш, може да е фатална, Точно. тази загуба на фокус е, критична. Значи, мисията ни днес, така като гледам материалите, е да изровим някакви конкретни стратегии. Неща, които можем да приложим, за да спрем да плащаме тая цена. Да. Да се отървем от нея. Източниците очертават 5 основни неща. Управление на времето, организация на информацията, граници с клиенти, чеклисти и автоматизация. Звучи като цялостна система, не знам. Точно такава е идеята – да си изградят системи, които работят, да заменят хаоса с контрол. Целта е ясна, по-малко стрес, драстично по-малко грешки и повече време за работата, която наистина има стойност. Хайде да започнем от основата. Как да си върнем контрола над времето и фокуса? Окей. Първата голяма идея, която изкача от източниците, е да разбием този мит за мултитаскинга. Стана ясно илюзия. И то скъпа. Предлага се нещо наречено блокирай и групирай. Звучи много структурирано. Каква е логиката? Логиката е да минем от реактивен режим, където само отговаряме на пожари, към проактивен. Метода има 2 стълба, 2 компонента. Първият е групиране. На английски батчинг. Групиране? Да. Вместо да скачаш на всяка задача, веднага щом дойде, събираш сходните заедно, в партиди. Примерно, отговаряш на всички имейли в един блок. Обработваш всички фактури за покупки в друг. Обажданията в трети. Идеята е да намалиш самото прехвърляне. Разбираш ли? Добре, това има смисъл. Вършиш еднотипна работа за по-дълго време. Обаче, само това стига ли? Ако пак те прекъсват непрекъснато. Тук идва блокирането. Предполагам. Точно така. Блокирането, блокинг, е втората абсолютно неразделна част. Не просто групираш, активно си запазваш конкретни времеви отрязъци в календара, само за тези групирани задачи. Като срещи. Да, точно като срещи с самата себе си. И тези блокове са, как да кажем, свещени. Не се отменят тук така. Ако си в блок за дълбока работа, подготвяш годишен отчет, изключваш нотификации, не вдигаш телефона, фокус. Комбинацията от двете, групиране и блокиране, създава условия за, максимална концентрация. И ефективност. В материалите се споменават и конкретни стъпки как да го внедрим това. Набляга се на някакъв одит на времето в началото, да записваш няколко дни какво правиш реално. Това ми звучи малко досадно, честно казано. Може да е досадно, но е страшно отрезвяващо. Често си мислим, че знаем къде ни отива времето, ама реалността удря шамари. Този одит е като, детективска работа. Разкрива кръцти на време. Точно, скритите времекратци, особено прекъсванията. И като имаш ясна картина вече, тогава дефинираш партидите. Какви групи задачи имаш ти? Примерно, комуникация, оперативно счетоводство. Това е по-плитката работа. Дълбока концентрация за анализи, администрация. После идва блокирането в календара, отсветяваш си го като мозайка. И най-трудното, разбира се, идва защитата на тези блокове. Да, това с защитата ми звучи като най-голямото предизвикателство. Какво казват източниците за онези неизбежните спешни случаи? Или пък за клиенти, дето са свикнали да им отговаряш на секундата? Не се ли срива всичко тогава? Това е абсолютно валидно притеснение. И материалите го адресират. За спешни случаи се препоръчват буферни блокове. Едни кратки периода, заложени в календара точно за такива непредвидени неща. Като резерв. Да, един вид.
А за клиентите? Там ключова е промяната в комуникацията. И в нашата нагласа, разбира се. Трябва да се обясни и ние самите да повярваме, че този нов начин всъщност подобрява качеството на услугата, защото позволява по-добра концентрация върху техните казуси. В дългосрочен план надежността е по-ценна от мигновеният отговор, нали? Дори само един 90-минутен блок за фокус на ден може да направи огромна разлика. Добре, значи овладяването на времето е ключово. Обаче, дори да имаш перфектно разграфени блокове, ако бюрото ти или пък десктопа е, затрупано, не създава ли стрес, не пречи ли? Пречи, разбира се. И това ме води към следващата стратегия от материалите – системата на 4 папки. Точно така. Хаоса във времето и хаоса в информацията често вървят ръка за ръка. Претрупани бюра, десктопи с милиони икони, имейли с хиляди непрочетени, източниците го наричат дигитално бунище. Добро попадение. И не е само грозно, нали? Всяко нещо, което изисква решение, какво да правя с това сега, създава отворен цикъл в ума ни. И това източва ментална енергия. Системата с 4 папки е предложена като прост, но много мощен филтър. 4 папки. Защо пък точно 4? Ограничението. Да вземеш решение веднага. Няма 5-та папка, ще реша по-късно. Или за всеки случай. Ясно. В момента, в който дойде нещо документ, имейл, задача, трябва да го сложиш в една от 4 категории. Това спира отлагането, спира трупането. Е супер полезно, защото информацията е, потоп. И е с различна спешност, нали? От известие от НАП със срок днес до някакъв рекламен бюлетин. Системата помага веднага да отсееш важното. Нека ги видим тогава. Първата е спешно. Направи го днес. Звучи ясно, какъв е точният критерий според източниците? Какво я отличава от просто важно? Това е пожарникарската папка. Лакмусът е: ще има ли сериозни, наистина сериозни негативни последствия, ако не го свърша днес, до края на деня? Това са задачи със срок днес. Критични проблеми, които блокират работата на клиента или нашата. Целта е тази папка вечер да е празна. 0 задачи. Добре, това е за пожарите. Втората папка – важно, планирай в календара. Тук ли са нещата, които реално ни движат напред? Точно така. Тестът тук е: тази задача приближава ли ме към моите цели? Или към целите на клиента? Предупреждава ли бъдещи проблеми? Тук влиза подготовка за приключвания месечни, годишни, стратегически анализи, данъчно планиране, заплати, внедряване на нови процедури. Разбирам. Ключовото тук е, че тези задачи не се правят, когато остане време. Това е грешка. Активно им се насрочва време в календара. Те стават онези блокове, за които говорихме. Връзката е ясна. Третата папка не е спешно за моментите с ниска енергия. Това ми звучи малко като място за отлагане. Не знам. Каква е ползата? Не точно за отлагане, а за оптимизация. Тестът е: полезно ли е това? Да. Ще стане ли нещо, ако го отложа с седмица-2? Не. Тук влизат неща като организация на архиви, четене на професионални статии, гледане на уебинари, които си запазила, актуализиране на някакви вътрешни шаблони, дребни и административни задачи. Тези са идеални за моментите, когато енергията ти е по-ниска. Или между другите блокове. Препоръката е да се преглежда веднъж седмично и да се избират 1-2 за изпълнение, да не се трупат безкрайно. И последната, 4, справка, архив, прибери и забрави. Тук вече не са задачи, нали? Не, тук не се изисква действие. Това е нашата дигитална или физическа библиотека. Тестът е прост. Трябва ли да правя нещо с това или е само за съхранение? Обработени документи, потвърждения, бюлетини, договори – всичко отива тук. Важното е да имаш добра система за архивиране, за да намираш нещата бързо после. По 30 секунди, казват източниците. Под 30 секунди. Амбициозно. Да. И тук е важно да споменем и правилото за едно докосване. Като вземеш нещо, документ, имейл, решаваш веднага в коя папка отива. Не го оставаш за после. Звучи стриктно, ама спестява многократно премисляне. Звучи като система, която изисква, яка дисциплина. Но пък ползите, по-малко стрес, по-бистър ум,
са съблазнителни. Добре, да кажем, че сме си подредили времето и информацията. Идва третият голям проблем, който засягат материалите – постоянните прекъсвания отвън, особено от клиенти. Стратегията тук е поставяне на граници. Това май е най-неудобната част за много хора. О, да. Изключително неудобна. Защото сме възпитани, нали, да сме услужливи. Особено в нашите професии. Да, само едно бързо въпросче. Точно. По телефона, в чата. Може да изглежда безобидно, ама видяхме, цената на прекъсването е висока. И много често чуждата липса на планиране се превръща в наша спешност. Материалите много силно наблягат на промяна в мисленето. Поставянето на ясни граници е, белег на професионализъм. Не е егоизъм. То защитава качеството на работата ти. Обаче страхът, ако не си на разположение 24/7, той е реален, нали? Как го адресират това източниците? Адресират го директно. Казват, че клиентите всъщност по-често си тръгват заради грешки. Грешки, породени от липса на фокус точно от прекъсванията, отколкото заради ясни правила за комуникация. Аналогията с лекаря е много силна. Каква е тя? Искаш ли лекарят ти да е напълно фокусиран върху теб, когато си в кабинета? Или да отговаря на телефона през 5 минути? Естествено, че искам да е фокусиран. Точно. Посланието към клиента трябва да е: когато работя по твоите неща, аз съм 100% фокусиран върху тях. За да гарантирам точност. Затова имам определени канали и време за комуникация. Добре, приемам тази нагласа. Какъв е конкретният план тогава, според материалите? Планът е доста прагматичен всъщност. Първо написваш си комуникационна политика. Дори и само за себе си в началото. Да си изясниш правилата. Какво е работното време, кога отговаряш на имейли, примерно само в определени блокове, с реакция до 24 часа. Кой е предпочитания канал? Да речем имейл. Кога се ползва телефон? Само за истински спешни случаи. Или пък за планирани обаждания, ако въпросът е сложен. И трябва да се дефинира спешен случай, така ли? Задължително. Какво е спешен случай? Ревизия, блокирана сметка и какво не е? Примерно въпрос за ДДС за следващия месец. Също избягване на чат-приложения за работа. Второ, обявяваш тази политика. Но не като налагане, а като подобрение на услугата. Като нещо в полза на клиента. Точно. За нови клиенти в договора, за настоящи с един персонализиран имейл. Обясняваш как това ще позволи по-фокусирана работа. И трето, и най-трудното – непоклатимост, но с учтивост. Тази трета стъпка звучи като тест за волята. Клиентите сигурно ще продължат по навик, нали? Как се реагира? О, да, ще тестват границите със сигурност. Материалите дават примери. Звъни клиент с неспешен въпрос. Отговорът: чудесен въпрос. Може ли да ми го пратите на имейл, за да мога да го разгледам подробно и да ви отговоря в следващия ми комуникационен блок? Пренасочваш. Да. Получаваш съобщение във Viber вечерта. Просто не отговаряш веднага. На сутринта отговаряш по имейл. Изисква се постоянство, ама резултатът е, че клиентите почват да уважават времето повече. Твоето, а и своето. И стават по-организирани. И след като сме си подредили времето, информацията, комуникацията, източниците насочват вниманието към самото качество на работата. Тук идва четвъртата стратегия – силата на чек-листа. Знам, може да звучи елементарно. Да, чек-листът често се подценява. Може би го възприемаме като нещо за начинаещи. Обаче аргументът от манифест на чек-листа на Атул Гаванде е много силен. Ако пилоти и хирурзи ги ползват за суперсложни процедури, защо не и ние, счетоводителите? Добре де. Каква е психологията за тяхната ефективност, според източниците? Психологията е интересна. Първо, чек-листите елиминират когнитивния товар. Не хабиш рам паметта на мозъка да помниш всяка стъпка. Особено при рутинни, но многостъпкови процеси, като месечно приключване или обработка на заплати. Освобождаваш си мозъка за същински анализ. Второ, те побеждават ефекта на познатото. Какво е това? Колкото по-често правим нещо, толкова по-склонни сме да минем на автопилот и да пропуснем нещо очевидно. Чек-листът те кара съзнателно да потвърдиш всяка стъпка. Тик, тик, тик. Разбирам. Освен това, сигурно помагат за консистентност, особено ако има екип. Абсолютно. Те създават система за качество. Гарантират, че процесът се изпълнява по един и същ висок стандарт. Всеки път, независимо кой го прави.
Това е гръбнака на всяка добре работеща система, особено при делегиране. И накрая, те са и вид професионална застраховка. Застраховка? Да. При спор или проверка попълнения чек-лист е доказателство за извършената работа, за спазената процедура. Как изглежда един добър чек-лист за счетоводни цели? Има ли някакви специфики според материалите? Добрият чек-лист е ясен, кратък и практичен. Трябва да има ясно заглавие, месечна обработка на заплати, например. Да е разделен на логически фази. Стъпките кратки, ясни, да започват с глагол. Провери, изчисли, подай. Трябва да има чекбокс за отмятане, място за бележки или стойности. И важни точки за проверка. Равнява ли се оборотната ведомост, например. В материалите има чудесен пример, макар и доста подробен, с чеклист за приемане на нов клиент. Онбординг. Това е супер критичен процес, знаеш. Онбордингът определено е място, където много неща могат да се объркат. Без да изброяваме всяка точка, кои са основните фази, които такъв чеклист покрива? Основните фази в примера са първоначална комуникация, от оферта до събиране на данни и документи. После договорни стъпки, подписване пълномощни. Техническа настройка, достъпи, папки, софтуери. Първоначален преглед, анализ на минали периоди, проверка за задължения, разговор с предишния счетоводител, ако има. И накрая, финализиране, потвърждение към клиента, уточняване на срокове. Ясно. Важно е и да се изберат инструменти. Може да е софтуер, като Trello, Asana, може да е Excel, може да е ламиниран лист хартия. И чек-листите да се поддържат живи, да се актуализират. И така стигаме до петата последна стратегия. Онези повтарящи се монотонни задачи, които изяждат времето на високо квалифицирани специалисти. Говорим за автоматизация. Перспективата в тези материали е за освобождение, не за заплаха. Идеята е да се създадат или използват малки дигитални асистенти. Скрипчета, макроси, специализирани инструменти. Като роботи? Не точно роботи, по-скоро. Помощници. Които да поемат рутинната повтаряща се работа. Копиране и поставяне на данни, сверяване на колони в Excel, преименуване на файлове по шаблон, изпращане на стандартни имейли. Целта е да се освободи време и умствен ресурс за дейности с по-висока стойност, анализ, консултиране, стратегическо планиране. Трябва да си наострим радара за такива задачи. Къде са най-големите възможности за такава микроавтоматизация в счетоводството, според източниците? Кои са тези златни мини? Идентифицирани са няколко основни области. Първата е извличане и въвеждане на данни. Класика – обработка на банкови извлечения. Вместо ръчно въвеждане, скрипт или функция в софтуера, която чете PDF или CSV и подготвя данните. Или дори ги осчетоводява по правила. Вау! Същото важи за данни от фактури за покупки. Втора област – сверяване и съпоставяне. Представи си месечно равнение на склад или на вземания и задължения. Ръчното сравняване на два файла. Часове работа понякога и грешки. Точно. А един скрипт може да го направи за секунди. Проверката на банкови плащания по издадени фактури – друг пример. Това звучи като огромно спестяване на време, наистина. Има ли други области? Да, много време отива в ръчно цъкане и форматиране на стандартни месечни справки в Excel. Един макрос или шаблон може да го направи с един клик – форматиране, изчисления, запазване в PDF. Супер! Какво бих правила с тези допълнителни, да речем, 10 часа на месец, ако автоматизирам тези неща? Да, това е въпрос, който те кара да се замислиш. И така, като погледнем 5-те стратегии заедно, виждаме как работят в синхрон. Блокирай, групирай, създава време и фокус. 4-те папки чистят хаоса ментален и физически. Границите защитават този фокус отвън, чеклистите гарантират качество и прецизност вътре в фокусираното време, а автоматизацията освобождава още повече време. Наистина звучи като цялостна система. Преход от постоянно гасене на пожари към нещо по-спокойно, по-контролирано. И ползите, които източниците изтъкват – по-малко стрес, по-малко грешки, повече енергия за важните неща са супер ценни. Не само за продуктивност, а за качество на професионалния живот. Точно така. И както се споменава и в самите материали, не е нужно всичко да се промени от утре. Дори малки стъпки, ама в правилната посока, могат да имат огромен кумулативен ефект.
И това ни води към финалната мисъл, която искаме да оставим за размисъл, вдъхновена от съветите за действие в източниците. Ако трябва да изберете само едно нещо, една мъничка конкретна стъпка от всички тези стратегии, която да приложите още утре, коя би била тя? Кое е онова първо камъче, което може да задвижи лавината на позитивната промяна към един по-организиран и, да, по-малко стресиращ професионален живот?